Кухненските ти чекмеджета са заприличали на склад по време на разпродажба. Съдове за готвене на пара, за ориз, за месо, за бавно готвене. А колко тенджери и тигани са ти нужни? И почистването след това е погром. Стържеш, търкаш, колко неприятно. Какво ще кажеш да замениш всичко това с един единствен незалепващ тиган? И този тиган да притежава модерен дизайн и да бъде изработен от висококачествени материали. Да можеш да готвиш с него както на котлон, така и във фурната. Представяме ти Copper Chef. Дълбок голям квадратен тиган с незалепваща Ceramtech технология. Това е новаторска технология 6 в 1. Copper Chef е супер дълбок. Замества тиган за печене, оризоварка, съд за готвене на пара, тенджера, лок и съд за печене. Дори ще готвиш макарони с сирене в собствен сос. Вкусотия! Без повече изцеждане на вряща вода. Каква е тайната? Новаторската индукционна плоча на Copper Chef от наръждаема стомана затопля тигана бързо и равномерно, без горещи точки, така че да запечатваш месо светкавично. Виж това! Copper Chef е топлоустойчив до 450 градуса. Невероятно! Уникалната квадратна форма на Copper Chef ти позволява да сготвиш повече храна. Не можеш да направиш същото в кръгъл тиган. Плюс това е изработен от здравословна керамична незалепваща технология от ново поколение – Ceramtech. Нищо не залепва. Погледни, загорихме мляко в Copper Chef и в традиционен стоманен тиган. Стоманеният тиган се съсипа, но млякото веднага се обели от повърхността Ceramtech. Невероятно! Лесно залепващото сирене се плъзга с лекота, а това яйце се пързаля сякаш е на зимни кънки. И тъй като покритието е незалепващо керамично, не е нужно да добавиш допълнително мазнина и масло. Вкусни въздушни пуканки без масло и без добавени калории. Покритието Ceramtech не съдържа химикали и вредните съединения на тефлон и киселина, така че няма как да се обели и да попадне в храната ти. Най-хубавото е, че твоят Copper Chef се почиства лесно и е подходящ за съдомиялна. Стоманената индукционна плоча на Copper Chef го прави идеален съд за всеки котлон. Електрически, газов, керамичен и индукционен. Ще готвиш и поднасяш вкусотиите си в един голям семейен тиган. Copper Chef е твоят квадратен тиган, който ще ти помогне за всичко това. Денис, нека ти покажа нещо. Добре, погледни това. Какво мислиш? Това е тежък меден тиган. Колко мислиш, че съм платил? Бих казала поне 150. Това са си доста пари за тиган, нали? Да, сигурно. Меден тиган може да е над 200 лева. Сега, виж това. Това мед ли е? Усещаш ли колко тежи? Наистина е тежка. Медта тежи много, но е идеалният метал за топлопроводимост. Така е. Тиганът се загрява наистина бързо. Да. Но е скъп и трудно се почиства. Да. Наистина е кошмар. Много е трудно. Дай го. Благодаря. Да се отървем от него. Затова открихме как да се възползваме от свойствата на медта по външната страна на Copper Chef. Това е нашата патентована основа, а вътрешното покритие Ceramtech да ни осигури лек, удобен за работа тиган, който няма недостатъците на медта и така притежава много от преимуществата на скъпите тигани. Сега ще ти покажа как приготвяме стекове в луксозните ресторанти. Това, което искам, е да го запечатам хубаво. Еха, чувам го. Чуваш ли? Понеже незалепващата повърхност може да достигне 450 градуса, не се тревожа, ще направя страхотно запечатване. Ще ги обърна и после ще ти издам една тайна. Стой тук до мен. Добре. Защото вече запечатах няколко прекрасни свински пържоли. Еха, страхотни са. Виж какъв красив цвят постигнах. И запомни, квадратната форма ми помага в случая, Денис. Така е. Мога да сложа всичките 4 пържоли, защото имам 4 ъгъла. Когато имаш кръгъл тиган, няма да можеш. Да, разбрах, не е толкова голям. Денис, мисля, че стековете ми са готови. И ще проверя запечатването. О, чудесно. Погледни. Виж, това се иска. Искаш да запечаташ вкуса. Великолепно. И всички сокове. Така е. Затова искаме да ги сготвим бързо. Хубаво. А сега искам да ги сложа във фурната. Добре. И ще ги готвим на 260 градуса. Има занитени дръжки, издържащи на висока температура. Сега могат да готвят така, както в най-добрите ресторанти. Фантастично. Повярвай ми, готвят страхотно. Поръчай сега твоят квадратен незалепващ тиган Copper Chef. Слушай внимателно. Сега за теб ще добавим и тази удобна решетка за готвене на пара като подарък. Приготви здравословно и вкусно блюдо с риба и зеленчуци. Изпечи до сочно съвършенство. Даваме ти и тази уникална кошница за пържене. Отново подарък. Използвай я за пържени картофки, пържено пиле или приготви златиста хрупкава риба с картофи за минути. Може да я ползваш и за гивгир. Не
спираме до тук. Включили сме готварската гурме книга на Ерик. Рецептите са специално създадени за твоя Копър шеф. Изключителни са. Книгата е подарък. Ако поръчаш сега, позвани сега на 02 915 25 и поръчай твоят незалепващ тиган Копър шеф 6 в 1 с капак от закалено стъкло, удобна решетка за пара и печене, кошница за пържене и гурме книгата на Ерик. Всичко това ще бъде твое само за 119 лева. Специална цена до края на месеца или до изчерпване на количествата. Стоманената индукционна плоча на Копър шеф го прави идеален съд за всеки котлон. Позвани сега на 02 915 25. Направете бърза поръчка на telestar.bg или го купете от магазините ни в София, Пловдив, Варна, Бургас, в Русе и Стара Загора. Искам да ти покажа някои от най-трудните гозби за готвене в кухнята. О, виждам. Това плаши домашните готвачи повече Да. от всичко друго. Да. Така че сега ще сложим кожата надолу. Добре. Това е най-трудният начин. Да. Повярвай ми. Сега няма мазнина, няма олио и масло. Ще сготвим нашата сьомга здравословно. Мисля, че свинските ми пържоли са готови. Добре. Виж, аз само ги запържих в тигана върху котлона. Изглеждат прекрасно. Изглеждат възхитително. Ще изключа котлона. Добре. Ще ги сложим в чиния. Добре. Виж какви превъзходни пържоли. Идеален златист цвят. Тиганът наистина има голям капацитет. О, вкусотия. Погледни тези красиви свински пържоли с кост. Да. О, брюкселско зеле. Най-добрият начин да ядеш брюкселско зеле е като го изпечеш бавно. Сега искам да видим нашата сьомга. Как изглежда кожата? Защо ли се усъмних? Не биваше. Сега само ще я подправя. Ще й придадем хубав вкус. Ще сложим малко чили сос отгоре. Още е много здравословно и вкусно. Сега ще налея малко вино. Вино. Добре, добре. Хубаво, хубаво. Ще добавя зеленчуците. Аспержи. Красота. Това копър ли е? Може ли да Да, добавя моля, копър? помагай. Хайде, Абсолютно. сложи копър отгоре. Сега ще я пошираме. Добре. Имаме си и страхотен капак. Не само е от закалено стъкло, а има и стоманена дръжка. Там отгоре има отвор за парата. Това ще позволи на парата да излиза, докато капакът остава на място. Мисля, че нашите стекове са готови. Пекохме ги на 260 градуса. Така ги приготвят в най-луксозните ресторанти. Готвим стековете при висока температура и бързо. Запазихме естествените им сокове. Да, Запечатахме добре, разкошно. вкуса. Виж колко са апетитни. Нямам търпение да го разрежа. Добре, погледни това. Идеално средно изпечено. Изпечено отвън. Точно така. Така трябва да се приготви. Изпечено отвън на супер гореща фурна. Единственият начин да го направиш е с тиган и не се притеснявай за температурата. Добре, нека проверим нашата сьомга. Погледни. Охо! Бълбука идеално. Чудесно. Няма горещи точки. Създадохме съвършената среда за Със поширане. сигурност. Сега ще ги сложим в чиния. Добре. Изваждаме тези. Сега ще извадим жълтата тиквичка. И след това мисля да плъзна сьомгата направо от тигана. Наистина ли? Тя ще се плъзне ли? Да, в този тиган никога няма да залепне. Тя е нежна и крехка. Еха. Точно по този начин искаме да сготвим сьомгата. И виж тигана, нищо не е залепнало, дори кожата не е. А сега просто го забърсвам и съм готов да готвя пак. Тук в нашата академия са преминали много студенти и много от въпросите им към нас бяха как да изберем идеален тиган. Медните тигани – скъпи. Чугуненият тиган – тежък, трудно се загрява. Трябва ви много мазнина, олио, масло. Ако не се почисти правилно, виждате ли тази ръжда? Създава здравословни проблеми. Алуминиевият тиган е евтин. Дръжките бързо се загряват. Дебелината на алуминия е много малка, така че тиганът ще се изкриви. Не е много добре. Този тиган отнема много време да се загрее. Не става за фурна и покритието ще се излющи бързо. Копър шеф ми е любимият тиган. Влиза във фурната, добре провежда топлина, освен това има индукционна плоча. При квадратния тиган има повече повърхност и може да поберете повече продукти. Покритието Ceramitec е ново на пазара. Много устойчиво, лесно се чисти, стига до 450 градуса и няма химикали. Давам на Копър шеф 5 звезди. Поръчай сега твоят квадратен незалепващ тиган Копър шеф. Слушай внимателно. Сега за теб ще добавим и тази удобна решетка за готвене на пара подарък. Приготви здравословно и вкусно блюдо с риба и зеленчуци. Тя е невероятна решетка за печене. Изпечи до сочно съвършенство. Даваме ти и тази универсална кошница за пържене. Отново подарък. Използвай я за пържени картофки, пържено пиле. Може да я ползваш за гевгир и за приготвяне на идеални макарони. Не спираме до тук.
Включили сме готварската гурме книга на Ерик. Рецептите са специално създадени за твоя Копър шеф. Изключителни са. Книгата е подарък, ако поръчаш сега. Позвани сега на 02 915 25 и поръчай твоят незалепващ тиган Копър шеф 6 в 1 с капак от закалено стъкло, удобна решетка за пара и печене, кошница за пържене и гурме книгата на Ерик. Всичко това ще бъде твое само за 119 лева. Специална цена до края на месеца или до изчерпване на количествата. Позвани сега на 02 915 25. Направете бърза поръчка на telestar.bg или го купете от магазините ни в София, Пловдив, Варна, Бургас, в Русе и Стара Загора.